Въпреки бързия темп на поставянето на ваксините, през последните дни расте броят на новозаразените с COVID. Наличните ваксини в Пловдив прогресивно намаляват заради големия брой желаещи да се имунизират. Вчерашното денонощие са направени 17 000 ваксини, което значи, че това е правилният път и така трябва да продължим. Депутатите решиха от 8 до 24 март няма да провеждат редовни пленарни заседания. Причината – предизборната кампания на партиите и коалициите за парламентарните избори на 4 април. В Белград семейство пази половин вековна традиция. Къде се намира последната занаятчийска парфюмерия? Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Въпреки бързите темпове, с които в страната ни през последните дни се извършва вакциниране срещу COVID-19, броят на новите случаи продължава да нараства. Само две остават областите в жълтата зона, това са Видин и Търговище, а две трети от територията на страната вече са в червената зона. На този фон ваксините не достигат за всички желаещи да се вакцинират, а мобилни екипи продължават да работят на терен в отдалечените населени места. Ваксините срещу COVID-19 в Пловдив са на привършване заради големия интерес към имунизирането. Само за първото нощно дежурство на новооткрития имунизационен кабинет в едно от ДКЦ-тата в града са вакцинирани 47 души. До кога ще стигнат ваксините, питаме сега нашия репортер на място Мариела Хубинова. Добър ден! Добър ден. Категоричен отговор на този въпрос едва ли може да се даде в този момент, но със сигурност ваксините, които са налични тук, са на привършване. Вие виждате и в този момент, затова има опашка от чакащи да се вакцинират. Някои от хората ни разказаха, че вече са посетили кабинетите в РЗИ, но там ваксини няма, след което са дошли тук. Тук има и много чуждестранни студенти, които учат в Медицинския университет. Още вчера стана ясно от общо практикуващите лекари, че за да се покрият нуждите на град като Пловдив са необходими около 50 000 дози. В същото време от РЗИ пък съобщиха, че наличните са около 10 пъти по-малко. Всъщност в Пловдив има 14 места, на които човек по принцип може да бъде имунизиран. А за първото си нощно дежурство доктор Коста Савов през изминалата нощ вакцинира 47 души, като самата аз бях една от последните му пациентки. До края на седмицата община Пловдив ще разкрие и общински вакцинационен център. Вижте още в репортажа. Ресторантьори, радиоводещи и хора, които работят на смени, са сред първите пациенти на денонощния кабинет. Посещението започва с измерване на температурата. Гледаме хората да са без температура, с кратка анамнеза дали са били контактни на болни хора, дали са изкарали грипоподобни симптоми в последните две седмици и дали имат алергии към лекарства. Най-често или до края на деня, или в утрешния ден очаквате леко да ви втресе. Препоръчваме на всички пациенти, които не овладяват симптомите си с противовъзпалителни и симптоматиката им продължава вече повече от нормалното, да потърсят помощ на някои от спешните кабинети в града. Нощната смяна свърши с опашка от чакащи пред кабинета, които бяха пренасочени към следващия екип. Единственият въпрос е, ако има някакви странични ефекти, какво лекарство да взема? Нищо друго. Да, ние сме сигурни във ваксините и затова сме и дошли. Не бих задавал въпроси, достатъчно съм проучил. Всеки пациент трябва да носи единствено лична карта, а чуждестранните граждани – документ за постоянно пребиваване. До края на седмицата в Пловдив ще заработи и общински вакцинационен център. Много семейни лекари имат информация и търсят като буфер работата на един такъв център, тъй като и аз ги разбирам, колегите, натовареността ще бъде много голяма. Специално оборудвани бусове скоро тръгват и към по-отдалечените места в общините Родопи и Марица. Те ще посещават и трудно подвижни, възрастни и хронично болни хора на адреси в Пловдив след предварителна заявка. На финал само искам да кажа, че и в този момент по време на прякото ни включване имаше хора, които дойдоха за да ни кажат, че вчера са обиколили почти целия град, за да бъдат вакцинирани. Уви, това не се е случило. Днес те също чакат на опашката. Благодаря ти, Мариела Хубинова, за вакцинирането в Пловдив.
Мобилни екипи на РЗИ Бургас вакцинират жителите на Ахтопол, които повече от месец са без личен лекар. Заедно с медиците на място е Давид Сукнаров. Давид, добър ден. Какво се случва при теб? Здравейте! Имунизацията в Ахтопол започна малко преди час, когато тук дойдоха и мобилните екипи на РЗИ Бургас. В обособеният лекарски кабинет на вече бившият личен лекар в Ахтопол, който преди месец се пенсионира. Близо 60 души от Ахтопол и по-малките населени места са изявили желание да се вакцинират. За по-трудно подвижните и възрастните хора имаше осигурен транспорт до тук, до имунизационният кабинет. Както може да видите, и в момента има опашка от чакащи хора, желаещи да се имунизират. Всеки гражданин се проверява за температура и дали в близките дни имал контакт с заразен. Получават и кратка консултация с медиците, тъй като такава до сега са нямали възможност да получат, както вече казах, поради липсата на лекар. Вакцинацията ще приключи тук едва след като всички получат от дозата на AstraZeneca, която се съхранява при специфични условия, вижте. Това е една хладилна чанта, която е на ток към колата, поддържа необходимата температура. Вади се отвътре, когато вече сме готови, слагат се. Имаме готовност, 100 ваксини, мисля, че ще бъдат достатъчни. На този етап има 48, мисля, че бяха по този списък, така че. Много хубаво, че взимат на сериозно нещата, за да може всички ние, които сме вече като сирачета без лекар, да можем и ние да се ползваме от медицински услуги. Ни никакъв притеснение. Аз съм накрая на 84 години, съм за какво да се притеснявам. До този момент желаещите са приблизително около 60 души. И предимно говорим за хора, които са в така трудно положение, трудно подвижни. След като мобилните екипи приключат с вакцинацията, тук ще се отправят и към по-малки населени места в община Царево, където също има желаещи да получат от вакцината. Давид Сукнаров, пряко включен от Ахтопол. Благодаря ти. Фазовото разпределение на вакцинирането е изнервило хората, защото им е омръзнало да чакат да дойде техния ред. Това се яви в денят започва професор Асен Балтов. Директорът на Пирогов отново подчерта, че всички вакцини са ефективни, но призна, че не е било предвидено зелените коридори да са в такъв мащаб. Оказало се, че има толкова много желаещи, че нямало възможност за отдих предишния уикенд. По думите му се прави преразпределение на вакцините, за да има за всички. Това ще продължи. Очакват се поредните дози да пристигнат до края на тази седмица, а знаете, че през март месец ще дойдат повече от 500 000 дози от всички разрешени до момента ваксини. 500 000 дози, ако ги разделим на 30 дена, това са малко повече от 15 000 на ден. Вчерашното денонощие са направени 17 000 ваксини, което значи, че това е правилният път и така трябва да продължим. На 1 март отварят ресторанти и игрални зали. На 1 април нощните заведения. Това заяви премиерът Бойко Борисов на днешното правителствено заседание. Отварянето ще стане факт на фона на над 350 000 вакцинирани и оздравели след COVID-19. Близо 150 000 са вакцинираните до момента български граждани, а над 200 000 са оздравелите пациенти с COVID-19. Борисов отбеляза, че вакцинацията трябва да продължи с постигнатото до сега темпо. И така са осигурени мобилни екипи за отдалечените населени места, за да имунизират, тъй като това е пътят затворените от пандемията сектори отново да заработят при определени условия и капацитет. Заедно с броя на оздравелите, плюс 150 000 вакцинирани, вече минаваме 350 000 щит, който имаме пандемията. Така че днес, като се видите и с хората от бранша, на обед при тези данни на 1 март се отварят ресторантите, но в заповедта запишете, че от 1 април и съответно нощните заведения ще бъдат отворени, както и от 1 март и игралните зали. Това всичко, което сме затворили в частния сектор, трябва при определени условия, 20-30-50%, това трябва да го направите.
И към данните за разпространението на заразата, 1800 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. Това прави 14% от направените 13026 теста. 45 души са починали, излекуваните са 471. 349 души са в интензивни отделения, хоспитализираните са 4037. Рекорден брой вакцинации за последното денонощие. Поставени са 17163 дози. Така, общият брой на вакцинираните у нас е вече 148226 души. От тях 29677 са получили втората доза. Депутатите решиха, че от 8 до 24 март няма да провеждат редовни пленарни заседания. Причината – предизборната кампания на партиите и коалицията за парламентарните избори на 4 април. При необходимост може да се свика извънредно заседание. А според Конституцията това може да стане по инициатива на председателя на Народното събрание, по искане на една пета от депутатите, по искане на президента и по искане на Министерския съвет. В периода, в който няма да са в парламента, депутатите ще могат да осъществяват парламентарния контрол чрез писмени отговори на въпроси и питания. В този период народните представители ще ползват служебен транспорт и им се признават само транспортните разходи по повод участие в свикани извънредни заседания и парламентарни комисии. Последното пленарно заседание ще е на 25 март от 10 часа с една единствена точка – закриване на 44-то Народно събрание. Предложението беше прието без дебат. Загласуваха 109 депутати, против 1, въздържали се 40. Местен референдум ще бъде проведен тази неделя в Обзор. Живеещите там и в близките 6 села ще гласуват с да или не. Населените места да бъдат разделени в самостоятелна община с административен център Обзор. В момента те са към община Несебър. Единодушни ли са хората и какви са мотивите за допитването, ще ни каже сега Петър Дойкиски, който е в град Обзор. Здравей! Добър ден! Хората в Обзор са разделени на два лагера. Едните искат отделянето на града и 6 села в самостоятелна община, а другите настояват градът да остане към община Несебър, под ръководството на община Несебър, както е и до момента. Важно уточнение, за да бъде признат референдумът, е необходимо в допитването да участват не по-малко от 40% от хората, които имат право на глас. Повече от половината от тях трябва да са отговорили с да на въпроса. След това, при положителен вот на избирателите, се задейства процедурата и областният управител на Бургас трябва да внесе доклад в Министерския съвет. Това трябва да стане в двуседмичен срок и от Министерски съвет вече да вземат крайното решение и изпълнение. Единодушни ли са хората? Не мога да отговоря категорично на този въпрос, защото една част, както казах, от тях са против отделянето на Обзор в самостоятелна община. Друга част от тях пък искат вече да се отдели градът с още 6 населени места, защото искат промяна. Но част от хората тук в Обзор от дълги години искат да се отделят. Това е което признаха в лични разговори с мен. Като една от причините, която изтъкват, е лошото състояние на пътищата и липсата на средства за ремонт на пътната настилка. Местните казват още, че от община Несебър не отделят достатъчно средства за развитието на град Обзор. Подробности в видеото. 22 км е морската ивица от Елените през Нос Емене, Иракли и Обзор до община Бяла. Тази територия, заедно с 60 000 декара общински гори, тази територия генерира огромен брой приходи. Града ни от няколко години тъни в тотална разруха. Може да снимат и алеята ни, може да снимат и квартал номер 5, който е с нови сгради, а в същото време улицата са в кал. Ние се свързахме с инициативния комитет, който е против отделянето на Обзор в самостоятелна община. Оттам ни отказаха категорично интервю и да се срещат с нас, но изпратиха писмо до медиите, в което твърдят и изразяват своите притеснения относно честността на провеждането на местния референдум. Казват още, че през последните 12 години от 2008 до 2020 година община Несебър е инвестирала 36 милиона лева в развитието на град Обзор, а е получила 16 милиона като приходи от данъци. Както вече казах, част от хората, които живеят тук и в близките населени места, са против отделянето на Обзор като самостоятелна община. Какво казаха те? Чуйте още. Аз специално на годините, които живея, съм доволен от всичко, което е. Няма,
и не виждам бъдещето обзор да даде по-хубави условия от тези, които са. Местният референдум в обзор ще се проведе тази неделя, 28 февруари. Петър Дойкински за референдума в обзор. Петима души от администрацията на район Красно село са получили около 41 000 лева от месец май до декември миналата година по проект Патронажна грижа. До признанието се стигна след скандал между кмета на района Русина Станиславова и председателя на финансовата комисия в Столичния общински съвет Георги Георгиев. Кметът на район Красно село определи скандала като манипулация. Тук въпросът е следния, на който аз не получавам отговор. Сключила ли е договор с себе си кмета на района? Отговорете веднага отговарям. Първо, това, което говори отново е манипулативно. Отговарям ви конкретно. Аз съм ръководител на европейски проект. И ако господин Георгиев разбираше от тази материя, щеше да знае, че ръководителите на проектите имат заложени бюджети за управление. Мой управленски екип е от 5 човека. Ето тук е разходите и приходите. Ама искате ли в момента аз да отговоря или искате вие да говорите? Ами нека да дам конкретен отговор. Това е всъщност. Там е. Извинявайте. Вие дали случайно знаете, че аз съм кмет на район Красно село? Категорично. По смисъл на това нося изцяло отговорност за всичко. Така. В тази връзка, когато няма капацитет изграден в администрацията, който да ръководи такива проекти и до сега такива проекти не са правени, няма друга логика, освен кмета да поеме нещата в свои ръце и да бъде ръководител съгласен на този проект. Съгласен съм, трябва ли да получава допълнителни пари? Това е въпросът. Въпросът не е в това дали трябва или не трябва. Има правила. Европейски съюз не казва, е създал правилата да последния начин. Демократична България оттегля политическото си доверие от кмета на район Красно село, от Русина Станиславова. Коалицията призовава за пълен одит на приложенията на тази програма във всички софийски райони и настоя резултатите да бъдат направени публични. Според Демократична България, кметът на район Красно село е създала морално недопустим прецедент, определяйки сама себе си за ръководител на проект. Тази сутрин ръководството на коалицията призова госпожа Станиславова да намери начин да възстанови взетите от нея средства. След като тя не направи това, Демократична България дарява равностойността на тази сума на СОС детски селища. Главният архитект на София Здравко Здравков няколко пъти молил районните администрации да премахнат незаконните павилиони. Изпращал 6 писма до 24-те софийски района. Това стана ясно на извънредното заседание на комисията по архитектура към Столичния общински съвет. На заседанието бяха поканени и представители на ЧЕС, но те не дойдоха, защото по случая нямало нови обстоятелства. Въпросният павилион, орехчето за храма с незаконен кабел, е констатиран като незаконен още през 2018 година и от тогава между институциите са разменени още няколко писма, но до премахването му така и не се стига. Кметът на Триадица Димитър Божилов отново обясни, че при встъпването си в длъжност е изискал от всички началници на отдели да му предоставят всички спешни преписки. Служителят, който е водил преписката за премахването на двата павилиона в двора на болницата, обаче е бил в майчинство, а началникът на отдела в дълъг болничен, като се е върнала на работа след първата вълна от пандемията. Божилов уточни, че преди 4-5 месеца са изпратени констативни актове в НАК за премахване на незаконните обекти, но все още не са получили отговор от НАК. Фармацевтичната компания AstraZeneca очаква да достави по-малко от половината от договорените ваксини за Европейския съюз за второто тримесечие на годината. Това съобщава пред Reuters официален представител на европейските институции, пожелал анонимност. Информацията за евентуалното забавяне идва на фона на намалените доставки през първите три месеца на годината. Очаква се договорените доставки да бъдат наваксани до края на месец септември. Това обаче може да провали плановете на Евросъюза да ваксинира 70% от европейските граждани до месец юли, отбелязва агенцията. А във връзка с производството и доставките на ваксини, за утре в Европейския парламент се организира изслушване на изпълнителните директори на големите фармацевтични компании. Вечерният час в Нидерландия остава в сила до 4 часа и 30 минути сутринта на 15 март. Това реши правителството в оставка. На тази дата в страната започва 3-дневно гласуване на парламентарните избори, като изборните бюра ще бъдат отворени до 21 часа. Ето още за мерките в Европа. Част от ограниченията в Нидерландия ще бъдат смекчени постепенно, въпреки че действието на вечерния час се удължава. На 8 март правителството ще обяви следващите стъпки след 15 март.
Четири са нещата. Отваряне на гимназиите и частично възстановяване на занятията за професионалните училища. Разрешение за работа на професиите с близък контакт, като фризьорите, пазаруване след резервация, спортове на открито за младите хора до 27 години. Ирландия удължи ограниченията до 5 април, но започва постепенно отваряне на обществения живот. Поетапно учениците се връщат в клас. Италия също ще запази мерките в опит да спре разпространението на коронавируса. До 27 март остава забраната за движение между отделните региони. Вакцинационната кампания върви с по-бавни темпове от очакваното, признават властите. Въпреки това надеждите са, че до лятото най-лошото ще е преминало с вакцинирането на 70-80% от италианското население. В Италия са вакцинирани 4 милиона души, 3 милиона с първа доза и около милион с втората доза от ваксината. Над 2 милиона дози са поставени на медицински и болничен персонал. Мъжът, който вчера потруши магазин в центъра на Велико Търново, остава в ареста за 24 часа. По случай образувано досъдебно производство, разследващите трябва да изяснят какви са причините за вандалски акт, тъй като по думите на потърпевшия собственик става въпрос за поредица от сериозни заплахи, нападение на дома и офисите му и изнудване за 3 милиона лева. Нападателят е негов бивш работник. Красимир Кънев твърди, че при напускането му всичко е било платено, но въпреки това мъжът го преследва и заплашва за пари. Инцидентът като по чудо се размина без пострадали. Горе-долу от около месец в полициите в Горна, в Лясковец, в Търново има жалби срещу него. Много ситуации. Счупи стъкло на кола, счупи стъклото на къщата ни. В наша офис града запали огън. Много са нещата. И късмета от цялата работа е, че вчера полицаите за 20 секунди щяха да го изтърват, но успяха, дойдоха на време и го арестуваха. Само продавачката ли е била? Само тя е била вътре и добре, че успява да избяга. Да излезе отвънка. Какви са щетите? Направихте ли някакво от себе? Не сме гледали щетите. Вчера видяхте, че докъсно после в полицията не са малки, но колко са, те първа ще установяваме. Държавна опера Стара Загора отнес има своя гора. Артистите на театъра посадиха 2000 дъбови фиданки в местността Магарешка поляна. Младите дръвчета са осигурени от Държавното горско стопанство в града. Преди години мястото било опустошено от пожар и сега инициативата има задачата да възстанови местността. През 1895 година на същата дата старозагорският митрополит Методий Кусев засажда първите фиданки в местността Аязмото, за да я превърне в най-обичаната от старозагорци. Зелената зона за отдих и разходки в Стара Загора. Инициативата е много добра, подкрепям с две ръце. Всички се трудим много. Както виждате, целият балет, целият оркестър, хор, всички сме тук. Радвам се, че правим нещо добро за природата. Всъщност на 28 февруари, преди много години, митрополит Методи Кусев е инициирал първото залесяване на Аязмото и ние ще продължим това благородно дело. Много съм щастлива, че ще засадя първото си дърво в живота и съм щастлива, че с Старозагорска опера ще мога да направя това. И за финал. Разположена на кълдъръма на улица в центъра на Белград, семейна парфюмерия повече от половин век изпълнява една мисия. А тя е да прави неустоими аромати, които да радват жителите и гостите на сръбската столица. Разказ за занаятчийския бизнес на семейство Йованови. Занаятчийската парфюмерия Сава е единствената по рода си в Белград. Докато столицата непрекъснато се променя, магазинът работилница на семейство Йованови сякаш е момент на снимка на времето. Оставаме заради традицията, любовта, привързаността и желанието да вършим тази работа, въпреки че понякога не ни носи достатъчно за нормално съществуване. 71-годишният Ненат смесва ароматните съставки в стъкленици в мини-лаборатория в задната част на магазина, без брандирани шишенца или опаковки. Златните години на този вид парфюмерия бяха непосредствено преди Втората световна война, а после от 50-те до края на 60-те години, защото индустрията в региона по това време нямаше алтернатива. Семейната парфюмерия отваря врати през 1940-та, но става популярна с това име десетилетие по-късно, когато властите преосмислят решението си да забранят частния бизнес. Магазинът разчита на лоялни местни клиенти, но туристите също проявяват любопитство към живия музей. А във време на пандемия, когато мнозина губят за кратко обонянието си, ароматът на качествен парфюм връща радостта към живота.
Още актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!